Здравейте, аз съм Иванка Патърсън, а вие сте с подкаста на Every Dog Matters. Днес отново сме при нашите домакини, най-уютното място за срещи в София – Hyperspace Social Tech Club. Днес при нас е нашата прекрасна треньорка Мартина Трайкова, с която ще си говорим за един изключително вълнуващ момент в живота на всяко семейство, което реши да осинови куче, а именно момента, в който то идва от дома. Момент, който освен вълнуващ, може да бъде и труден. Защо? Защото този момент има своите предизвикателства. Но с добра подготовка той ще бъде плавен. И ние сме тук, за да ви помогнем той да бъде такъв. Какво съдържа тази подготовка? Е именно ролята на Марти да ни разкаже за това. Останете с нас до края. Здравей, Марти! Здравейте отново! Днес ще проведем един изключително интересен разговор. Много хора, когато си осиновят куче, за съжаление, все още в главата им има тази представа, че когато кученцето или кучето в зряла възраст дойде в къщи, то моментално ще разбере, че това е неговия дом, че живота започва един много по-добър живот за него, че то веднага ще ги разпознае като неговото семейство, че то веднага ще разпознае, че започва неговия по-добър живот. Или иначе казано, хората в главите си имат тази представа за ето това щастливото семейство, които веднага отиват в парка, за щастливо тичащо до тях куче, че веднага започват да му подхвърлят топка и то да я гони. Или иначе казано, 99% от хората, които осиновяват куче, имат много идеалистична представа за това какво се случва, когато кучето дойде в къщи. Това обаче знаем, че никак не е така. За съжаление, любовта от пръв поглед не е точно най-реалното очакване в тези ситуации. Да, разбира се, когато видиш някое кученце и буквално се влюбиш в него и прецениш, че да, това е твоето куче, страхотно, но трябва да си поставим много реалистични очаквания. Това е почти половината битка при осиновяването. Аз смятам, че с теб, когато говорим с осиновители, всъщност една от основните ни цели е да помогнем на потенциалните осиновители или на вече осиновителите да си поставят много реалистични очаквания. Защото, за съжаление, ние хората имаме силната тенденция да си поставяме бара много високо и всъщност, когато кученцето дойде вкъщи, да бъдем разочаровани от това, което е реалността. Точно така. Така че със сигурност поставянето на реалистични очаквания, извинявам се, е определено половината битка. Точно така. И именно днес ми се иска с този разговор да разкажем на хората, че наистина тази картинка, в която кучето идва вкъщи, веднага започва да маха щастливо с опашка, да целува всички, да им казва хайде да отидем в парка и да започнем щастливия си живот заедно. Не, това не се случва. Какво да очакват и как да се подготвят. Истина, че първите седмици могат да бъдат трудни, но именно с добра подготовка тези седмици са изключително преодолими. Но тези седмици именно подготовката е важна, за да може връзката, добрата връзка, основата, полагането на основата, на добрата основа да се случи по правилния начин, за да може да се стигне именно до това щастливо тичане из парковете и до тази идеалистична картинка, която виждаме по филмите и по снимките в вестници, списания и така нататък. Със сигурност първото нещо, което трябва да бъдем реалисти, за което трябва да бъдем реалисти, е това да дадем на кучето време и пространство. И също търпение. Заради промяната, която то ще преживее. И на някои кучета им отнема дни и седмици да се адаптират. Има други кучета, които се нуждаят от месеци, за да започнат да се отпускат. Това е наистина изключително индивидуално. Още преди кученцето да дойде в дома,
ние трябва вече да сме подготвили дома си. Тоест, трябва да сме набавили легло, купички, каишка, нагръдник, всичко основно и да сме ги сложили на местата, където искаме да бъдат. Колкото по-малко промени правим, когато кучето вече е в дома ни, толкова по-добре е. Защото като цяло кучетата не обичат хаоса, а сега нека си представим едно куче, което вече е преминало през страшно много промени. То отива в един нов дом с едни нови хора и ние тепърва отиваме до магазина, взимаме леглото, слагаме го в този ъгъл, само че в този ъгъл нещо не ни харесва. То ден или два прекарва там и си казва, окей, това е моето местенце, но всъщност ние преценяваме, че може би там не е достатъчно слънчево или някаква друга причина и започваме да разместваме. Това добавя стрес на кучето и превръща ситуацията в леко хаотична. Така че, всъщност, когато кучето вече дойде в къщи, ние трябва да бъдем готови с всичките тези неща. Слава Богу, нашия процес е обвързан с подготовката на осиновителите специално за това нещо. Така че една стъпка по-малко, за която те трябва да мислят. Иначе, относно пространството и търпението, не трябва да пресирате кученцето. Тоест, взимаме кучето и на следващия ден вече сме планували цялото семейство да дойде да се запознае с него. Аз така или иначе ще ходя на кафе с приятели, ще го взема с мен. Изключително неподходящо е. Това куче, бидало то и изключително социално, дори и в приюта, има нужда от спокойствие. Има нужда нервната му система да бъде в покой, доколкото е възможно. Има нужда то да свикне с дома ви, да свикне с разположението на стаите, с вашия график. Това да му осигурите рутина, т.е. то да знае кога е време за хранене, кога е време за разходки. Кучетата обичат постоянството. И колкото повече постоянство можете да осигурите на осиновеното си куче, особено в първите няколко седмици, толкова по-бързо то ще се адаптира. Много е важно наистина постоянството, много е важно това да дадем спокойствие на кучето. Изключително. Често с теб даваме един пример, който ми се струва много уместен да споделим и тук. Много хора не си дават сметка, че всъщност релевантният пример и с хората. Как кучето, когато от приют тръгне за нов дом, то тръгва без нищо. Да. То няма нищо познато. Отива от едно място. Има кучета, които са прекарали целия си живот при нас. Така Слава Богу, напоследък имаме кучета, които се осиновяват след цели 3 години прекарани при нас. Да. Тоест за 3 години това куче познава всички нас. Знае в колко часа закусва, знае в колко часа излиза на разходка, знае в колко часа му следобедната дрямка. Това са 3 години, в които кучето има един много стриктно установен режим. И след тези 3 години кучето се качва на една кола и отива в една изцяло нова обстановка. Абсолютно, където да. Са нови хора, нови правила, нови миризми, нова много често обстановка. Дори различен език. Точно така и различен език. Да. Представете си, ако това се случи на нас, на човек, на вас. Представете си, ако това се случи на вас самите. Вие отивате някъде. Колко често се случва, когато ние дори отиваме за почивка някъде по-дълго, на нас самите ни отнема 2-3 дена да се свикнем с новия климат. Да. Ние дори самите можем да имаме леки неразположения във връзка с този климат или с новата храна. А представете си, когато кучето отива някъде, то дори няма куфър с любимите си вещи. То тръгва без нищо. Абсолютно е така, да. Така че, ако подходим с това разбиране към кучето, което осиновяваме, с това, че то тръгва някъде без абсолютно нищо да има свое, може би ще е по-лесно. Да, аз наистина обичам често, когато имаме среща с осиновители, да давам този пример, защото, пак се повтарям, ние хората сме склонни да гледаме леко егоистично на ситуацията и то е напълно естествено за всеки един човек. Но истината е, че в тези ситуации трябва да мислим за нуждите на кучето, а не за собствените си нужди. Тоест,
о, да, аз съм си взела едно другарче, искам то сега да идва с мен до парка, да ходим заедно на разходки, да си го водя с мен до центъра, по Витошка или на някоя друга натоварена улица. Истината е, че в някакъв момент, може би това би било възможно, зависи от кучето, но още преди да престъпите с процеса на избиране на куче, трябва много добре да си дадете сметка дали ще сте окей, ако всъщност никога не стигнете до този момент. Защото има кучета, които никога не се чувстват комфортно в тази ситуация. И е изключително нечестно и дори нереалистично да очакваме, че ние ще го заведем това куче там, ама защото аз искам. Така че трябва да постъпим отговорно в тази ситуация, а по-лесното е да постъпим егоистично. Да, много по-лесно е наистина. Да. Най-добрата, според мен, наистина най-ключовата дума в цялата подготовка за кучето, когато кучето дойде от дома е, и тя наистина е въобще ключова за осиновяването, е търпение. Търпение, абсолютно. Търпение и проявяване на разбиране. Нещото, което винаги, изречението, което винаги казвам на осиновителите, когато кучето дойде в къщи, било то бебе, било то вече куче в зряла възраст, то е толкова стресирано от цялата промяна и го давам като пример с това, че цялата вселена на кучето му се сменя. Абсолютно Не света, така, вселената му се сменя. Абсолютно така. Че от стрес дори кучето може или да пишка и да се изака в къщи първите 2-3 дена, или точно обратното, да се стиска, докато вече не може да издържи. И много от осиновителите изпадат в лека паника, ужас, това куче сега ще пишка и ще яка в къщи завинаги. Което не е така. Би ли споделила повече? Истината е, че цялото това пътуване е процес. Тоест, от осиновяването до края на живота на това куче, докато той е с вас, цялото това нещо е един процес и ние трябва да дадем на кучето отново време и търпение. Да, случва се инциденти, особено в началото, може кучето да се крие, но просто трябва, пак казвам, рутината, в която вие сутрин си извеждате, дори кучето да има инцидент, трябва да бъдете спокойни, да не му се карате. То е достатъчно стресирано, за да добавяте още стрес. Единственото, което би се случило, ако се скарате на това куче, което просто на този етап, в този момент, в който му се е ходило до тоалетна, е избрало хола и е свършило това, което е имало нужда да свърши. Единственото, което ще се случи, ако се карате на това куче, то е другия път, когато той има физиологична нужда, да се скрие от вас и да го направи, може би, в друга стая, в момент, в който вие не присъствате там. Но много по-добрият вариант е просто да го оставите да си свърши каквото вече е започнал да върши, закачете каишката, изведете го въпреки всичко навън, но със сигурност карането не е вариант. Няма нищо конструктивно в това поведение. Просто процесът е такъв. Може никога да не се случи, но ако се случи, просто го приемете като една стъпка, която ще следват и по-добри неща. Наистина е трудно. Трудно е в началото, но трябва да взимате, да приемате малките победи. Дори първия път, в който кучето се изпишка навънка, това е победа. Първия път, в който кучето погледне директно във вас или в очите ви, това също са победи, защото много от тези кучета са преминали през травми, преминали са през различни неща, за някои от които ние дори не знаем, защото има кучета, на които ние не знаем историята. Абсолютно. Дори имаме кучета, които идват при нас като бебета, но въпреки всичко, ние не знаем историята на техните родители. И е научно доказано, че когато майката е изпитвала стрес по време на бременността, глад, всичките тези неща се предават на плода. Абсолютно идентично е като с хората. Точно така. И тогава е нормално бебетата кученца
да израснат по-тревожни, дори да имат безпокойство от изоставяне. Дори генетично ние не знаем колко поколения назад са били улични кучета. Да, точно така. Така че това са неща, които също имат огромно значение за поведението на кучето. И ние трябва да имаме това в предвид. Взимайки си кучето, трябва да сме запознати с езика на тялото, с това какви са нуждите на кучето. Но просто трябва да се движим с темпото на кучето и да приемем, че в момента то има нужда да се движи с тези малки крачки и ние просто да го следваме в процеса, защото това е най-добрата рецепта за успеваемост. В противен случай, повечето пъти кучето просто се затваря в себе си и е много вероятно или то да бъде върнато, за съжаление, сме имали и такива случаи, или процеса да върви изключително по-бавно, ако вие постоянно го пресирате за неща, за които то не е готово. Някак забелязала съм вече с годините, че някак човешка черта, ние все да искаме ние да контролираме ситуацията. Ние хората да искаме ние да сме тия, които да държим юздите и ние да определяме темпото. А всъщност наистина успешната формула е в случая, както ти току-що каза, ние да наблюдаваме кучето и да се движим спрямо неговото темпо в началото. Това в никакъв случай не означава, че ние ще имаме неконтролируемо в един момент куче или много често, сега ще дам един пример, който ми се иска ти малко да поясниш малко повече. Много често се случва в началото, когато кучето отиде в дома, след като се отпусна след първите 1-2 дена, то да започне да следва непрекъснато новите собственици. И хората в повечето случаи спадат в паника, ужас. Ето сега кучето, да, много е сладко, че то иска непрекъснато да ни следи, защото означава, че то се чувства вече комфортно по някакъв начин с нас. Но, ужас, то ще изпитва, може би това означава автоматично, че то развива чувство на тревожност. Това автоматично означава, че ние никога няма да можем да излизаме и то, ако ние излизаме, то ще започва да вие, да плаче. Ужас, какво да правим? Би ли, моля, разказала малко повече за това, че всъщност поведението, изначалното поведение, с което се сблъскват осиновителите през първите седмици, понякога дори първите месеци, не означава, че то ще остане такова. Не означава, че това изначално поведение, което кучето проявява, когато поведение провокирано от промяната, която отново повтаряме, повече от огромна за кучето и която, бидейки огромна, съответно му нанася огромен стрес, това не означава, че това поведение ще продължава за цял живот. И именно тук се намесваме ние с нашето поведение, трябва да коригираме. Така е. Веднъж, когато кучето дойде в дома ви, ще забележите, че всъщност поведението му се променя от седмица на седмица. И това много често е всъщност в позитивна посока. Просто трябва да му дадете време. И в началото то просто има нужда от вашата подкрепа. То просто има нужда да сте там зад него. И това, че то ви следва, е напълно нормално. Възможно е да проявява дори симптоми на безпокойство. Защото всъщност всичко познато, което то е имало, изведнъж изчезва. И сега вие и този дом е всичко, което то знае. Така че е абсолютно нормално, когато вие изчезнете в другата стая, то да иска да е с вас. И другото, което е, кучетата са социални животни. Всъщност, те искат да бъдат с нас. И е напълно нормално да искат да са с нас. Така че не се безпокойте, само защото то иска да ви следва, не означава, че от тук нататък вие няма да можете да излезнете навън и да го оставите само вкъщи. Не случайно с теб винаги препоръчваме, когато кучето отиде в новия си дом, поне един от осиновителите да може да бъде там за следващите 5-10 дни. Точно така. И то е точно поради тази причина. Защото е абсолютно нереалистично да очакваме, че кучето ще отиде в новия си дом
и вие на следващия ден, сутринта ще станете, ще си отидете на работа за един 8-10 часов работен ден, то ще седи само вкъщи, ще си лежи напълно спокойно и вие ще се приберете и то ще е супер щастливо да ви види. Да. Защото все още вие за него сте непознат човек. То няма изградена връзка с вас. И трябва просто да работите в тази посока, за да можете да си изградите отношенията. И по повод на това, че винаги искаме да водим, бих го сравнила с едно партньорство между нас хората. Всъщност, успешните партньорства не са тези, в които един я води. Да, точно така. Те са... Успешните взаимоотношения са когато всъщност вие имате силна връзка, която се гради на доверие, на спокойствие, на това, че ти можеш да отидеш при партньора ти да му споделиш нещо, без той да ти се развика. Да, иначе става малко пасивно-агресивно или даже не много пасивно. Всъщност, според мен най-успешните партньорства се основават на едно страхотно приятелство. Точно така. Така тогава че, всъщност е партньорство, иначе не е особено партньорство. Всъщност, ако вие имате едно страхотно приятелство и едни стабилни основи, на които се гради връзката ви с кучето ви, които са базирани на позитивни отношения, на забавност, т.е. вие да правите различни игри, да ходите на разходки, да правите забавни неща, всъщност да се забавлявате заедно, тогава бих могла да кажа, че всяко едно партньорство е успешно и дългосрочно. Сега, докато... Не е нужно да водим парада или да сме... Аз забелязах напоследък с много от клиентите, с които работя, много е трудно, пак това сме го говорили толкова много пъти, много е трудно да се изкорени това, ама то кучето аз не искам да ме води мен. Или аз не искам то да диктува правилата. Много е тъжно това. И много дори млади хора, говоря между 23 и 28, 9 годишни, изключително млади хора, които са отговорни, искат да имат куче и се срещаме и те ми казват, той се опитва тук да води парада или да диктува правилата и се дърпа и ходи пред нас. И аз казвам, чакайте, защо да не може това да се случва? Да. Това не означава, че това куче е водачът. Просто означава, че в много ситуации, може би, трябва да се замислим. Пак опираме до егоистичността. Тоест ние изхождаме от собствената си позиция на аз трябва да водя разходката. А защо? Всъщност, излизайки на разходка, ние излизаме да се разходим повечето пъти или излизаме заради кучето. Защото трябва да си дадем ясна цел, че много често всъщност ние излизаме, защото кучето има физиологични нужди и то ги прави навън. И да, прекрасно е, че и ние се наслаждаваме на тази разходка, но всъщност основната нужда е на кучето. И тези разходки са за да срещнем неговите нужди. Било то физиологични, било то физически, било то ментални. Така че всъщност... Някак си, за съжаление, в нашето съзнание обаче, и то е зараждано от поколение и затова все още, както ти казваш, трябва да се изкорени. Това е целта на нашия подкаст. Да дадем все повече и повече адекватна съвременна информация на повече хора. Защото наистина ми прави впечатление, че наистина като че ли все още масово хората, дори когато излезнат на разходка с кучето си, те излизат с единствената цел това куче да облегчи физиологичните си нужди. Без да осъзнава, че това куче има далеч повече нужди. Това куче има нужда от ментална стимулация. То не е само един предмет, който има нужда да излезе да се облегчи.
Това куче има емоционални нужди, има ментални нужди, има това куче много повече от един предмет, който живее вкъщи. Ами всъщност то е една личност. Точно така. И може, точно така. Само хора, които са имали много кучета, може би могат да... Разбира се, говорим за осъзнато гледане на животното, защото има и много хора, нищо лично към никого. Всеки е различен, всеки има различни разбирания, но истината е, че когато си се срещал с много различни кучета, тогава ти, имайки допира до тях, можеш да разбереш колко различни са те едно от друго. Безкрайно. И аз и ти имаме по няколко кучета в къщи и всяко едно има толкова индивидуални нужди от всяка една погледната гледна точка. Абсолютно. И е страхотно, ако можеш поне мъничко да задоволиш на всеки индивидуалните нужди. Така. Защото едно куче има нужда днес 10 часа да спи на дивана, ако е по-възрастно, и не е нужно ти да го водиш за двете ти млади кучета и да го претоварваш. Точно така. Само защото ти искаш. Ти искаш. Точно така. Понякога е окей просто да оставиш това куче да си почива на спокойствие в къщи, а пък да задоволиш нуждите на другите си кучета. Много е тъжно, поне аз го намирам за тъжно, и ми е много трудно да го гледам навсякъде по улиците, когато хората си изведат кучетата, фащат тази каишка, отиват в парка и през цялото време си цъкат на телефона и въобще не поглеждат дори назад да видят това куче всъщност души ли нещо, пишка ли, може би дори и ака. Просто го влачат като един... нещо. Като нещо, което е на другия край на каишката. И всъщност те много... Такива хора също си обичат кучетата, но трябва да осъзнаем, че това куче има емоции и нужди и всъщност разходката трябва да е нещо, което да правим заедно. А не, ние тук сме излязли сега, аз си цъкам на телефона, защото ми е много важно да си проверя, не знам, Фейсбук, дори за работа да е. Отделете ни, по-добре е да отидете 10 минути на разходка, която да е пълноценна, да прекарате времето заедно, дали ще е в хвърляне на топка, дали ще е в някакви пъзъл игри, нещо, което кучето ви обожава, по-добре прекарайте 10 минути пълноценно време, отколкото 45 минути да си цъкате на телефона и кучето да се влачи зад вас и въобще да не се замисляте за неговите нужди. Защото... Много е тъжно, наистина е тъжно. Тогава наистина това са доста непълноценни партньорства. Да. И кучето се научава, разбира се, кучетата са изключително адаптивни. Това е нещо, което аз обожавам в тях. Всяко куче се адаптира да живее по какъвто и да е начин. Тоест, общо взето, на каквото и да го подложим, било то хуманно или не, те се адаптират изключително добре. Което е в същото време е ужасно тъжно. Да, така е. Но нека бъдем по-осъзнати в това какви са всъщност нуждите на това животно. И пак се връщаме назад в процеса на осиновяване. Можем ли ние всъщност да се срещнем някъде по средата и да удовлетворим нуждите на това куче? Така че просто трябва много, много осъзнато да се научим да комуникираме с кучето си. Защото тогава всъщност то ще бъде изключително привързано към нас, защото това ще бъде едно успешно партньорство. Тоест ние правим всичко заедно. Аз се съобразявам с теб, ти се съобразяваш с мен. Точно така. С теб непрекъснато обичаме да даваме примери, да се поставяме между кучета и хора, защото колкото и на някои хора да не им е приятно, всъщност има много сходни между нас неща, въпреки че сме много различни видове биологични. Последни данни, които благодарение на Батърси, една организация, с която си партнираме от Англия, те са първия период за кучета и котки в Англия. Това ще не се прави 160 години. За сигурност има доста по-голямо ноу-хау. Да. И не само те. Има и много университети в Щатите, които вече много наблягат на такива проучвания. Абсолютно.
Благодарение на тях, едно проучване скорошно гласи, че едно куче има емоционалната интелигентна зрялост на 3-4 годишно дете. И когато аз лично го прочетох това толкова ме жегна, защото представете си как се отнасяме към... Колко много едно 3-4 годишно дете, колко всъщност много разбира. Колко много и емоционално интелигентно, колко много разбира. Ако се отнасяме по същия начин с едно куче, мисля, че е много по по-различен начин. Със сигурност. И очакванията ни към едно куче ще бъдат различни, не е ли така? Абсолютно е така. И за хората, които имат деца, смятам, че могат да преценят едно 3-годишно дете всъщност е самостоятелно в доста неща, ако сте му позволили на този етап. И дори вече има изградено мнение, има изграден вкус за определени работи. И наистина трябва да даваме шанс на кучетата си да се изразяват. Благодаря ти, и Марти. Ако се замислите, сега може би много хора ще се обидят, защото познавам лично много хора, които не харесват децата им да бъдат сравнени с кучетата. Но истината е, че от психологическа гледна точка погледнато е абсолютно доказано, че всяко живо същество на психологично ниво се развива по абсолютно един и същ начин до определен етап. В случая кучетата се развиват до този етап. С това може да бъде сравнено. Едно 3-4 годишно дете. Според зависи, това вече е много индивидуално спрямо кучето, нали? Но сега можете ли да си представите как държите детето ви за ръка и просто го влачите напред-назад, без да се замислите всъщност то може би днес иска да отиде до детската площадка или иска просто да се прибере вкъщи и да играе с играчките си. Всъщност са толкова много неща. Да, и което отново го връзваме с това и може би, нали, защо го казваме. Отново с очакванията, когато кучето идва вкъщи. Дайте шанс кучето да бъде куче. Отново, когато преди 2 години бях в Англия на един много дълъг курс на обучение в Батърси, може би най-ценното нещо, което си припомних там, беше let the dog be a dog. Да дадем шанс на кучето да бъде себе си, да бъде куче. Защото ние в стремежа си да контролираме хората, да контролираме всичко и непрекъснато, забравяме, че всъщност ние на първо място си взимаме кучето, защото искаме да имаме куче. Да, така е, абсолютно. Но ние в стремежа си да контролираме абсолютно всичко около нас, ние искаме всичко, ние искаме кучето да лежи там, да прави каквото ние му кажем и всичко по часовник. Това е ужасно. И именно за това припомних това сравнение с детето, защото кучето има мнение, кучето има характер, кучето има право да бъде себе си, да има своите желания, да има своите страхове и да има своите настроения. Ами да, и пак опираме до това с нуждите, за което вече говорихме. То има нужда да му позволявате. Може да не е постоянно. Разбирам, когато имате определено време, за да излезете, то да си свърши физиологичните нужди и да се приберете. Това е напълно окей. Но отделете време през цялата седмица, 7 дни в седмицата, отделете 1-2 дни, отделете една разходка в седмицата, която да му позволите то да бъде куче, то да комуникира с други кучета, да рови, да тича, да го оставите да гризе, може да не е пръчка, защото не са но нещо. Те имат естествената физиологична нужда да бъдат кучета. Точно така. И всъщност, за да може това куче да среща вашите нужди в къщи, които са да не изгризе крака на масата, да не ви яде обувките, да не лае и още много поведения, които всъщност са абсолютно нормални кучешки поведения. Абсолютно. Вие трябва да му позволявате то да бъде куче. Точно така. Защото когато му позволявате навън да бъде куче и срещате тези нужди, тогава той вкъщи ще се прибере и просто ще си легне, ще си вземе играчка, ще легне до вас. Ще прави много... ще бъде много по-спокойно. Спокойно. Точно така. Когато неговите нужди всъщност са срещнати. Което ме води на един въпрос, който
често осиновителите, когато вземат кучето вкъщи, те искат едва ли не от ден А, ден Б, веднага да започне кучето да се тренира, защото трябва да го научим. А това е толкова прибързано. Би ли обяснила? Много прибързано. Аз също доста често, дори на първата ми среща с осиновители, срещам въпроси като добре, ами ние започваме да го учим да сяда, но той в момента не иска. Първите седмици са отново седмици, дори месеци. Те са време на адаптация. Те са време, в което кучето наистина има нужда от спокойствието. Ако имате деца, научете ги на граници. Научете ги, че кучето в момента е легнало там и когато кучето лежи на неговото легло, това е границата, която ние не пристъпваме. Идеята е кучето да се научи също, че щом аз съм си легнал там, аз имам правото просто да си почивам. И всъщност аз много често уча клиентите и осиновителите, че когато това правило бъде следвано, кучето във времето се научава, че ако в тази обстановка ми е прекалено и аз не мога да се справя с нея психически, аз просто отивам там и никой не ме закача. И това дори може да бъде сигнал, не може, всъщност това трябва да бъде сигнал за вас, че щом кучето отиде и си легне на леглото, то не иска вие да отидете, да го прегръщате, да му стискате лицето, да го целувате. То има нужда от собственото си пространство в момента и ако в нормални обстоятелства, ако кучето иска да комуникира с вас и вие сте седнали на дивана и си гледате телевизия, то ще дойде при вас. Точно така. Така работи кучешкия свят. В техния свят, ако те имат нужда от нещо, те просто ще си го поискат. И всъщност е наистина важно да научим езика на тялото на кучетата ни, за да може ефективно да комуникираме с тях. Защото ако аз и ти говорихме на различни езици и сега сме седнали, най-вероятно няма да се получи. Щеше да се получи много интересно. Много комично, може би, щеше да се получи, но всъщност не е много успешна комуникация. Така че трябва ние като едни отговорни човешки същества да се научим да говорим техният език. И аз обичам, нали, много често хората, те кучетата не могат да говорят. Те могат, те просто говорят различен език. Точно така, който ние трябва да се научим да разчитаме. Дори на 4-годишната ми дъщеря, постоянно с нея говорим на тази тема, защото тя ми казва, добре, мами, кучетата говорят ли? И аз винаги обяснявам, да, говорят, просто на различен език. И ти трябва да се научиш просто кой сигнал на тялото, какво означава. Това е. Абсолютно еквивалентно. Нищо по-различно от всеки друг език на света. За да опиша общо взето как изглежда осиновяването в очите на кучетата, бих го описала така. Идва един непознат човек, сграбчва го. Все едно, как би изглеждал през човешките очи? Все едно, идвам, аз съм напълно непознат човек за теб. Сграбчвам те, започвам да те целувам и ти разка. Марти, от тук нататък аз съм най-добрата ти приятелка. Ще те обичам, ще те целувам, всеки ден ще правим каквото аз поискам. Ще ти давам много лакомство, ще те обичам завинаги, ще те водя аз където искам. Но ще видиш, че всичко ще бъде прекрасно. Взимам те, сега ето тук и на момента, взимам те, водя те някъде, където ти е напълно непознато, никога не си била. Затварям те между 4 стени, обаче обещавам ти, много те обичам, още от сега и от веднага. Казано така е доста фрики, нали? Смисъл, много е... така че общо взето това е, което кучетата изживяват, когато ги вземем вкъщи. Така. И когато не зачитаме личното им пространство. Да. Така че колкото и за нас осиновяването да бъде едно наистина супер вълнуващо и позитивно изживяване, за кучето в началото това не е. Това е един огромен стрес. Да. Би ли, за да завършим разговора и да обобщим, би ли дала общо взето така като bullet points, както се казва, като точки, какво да
правят или не правят осиновителите в началото и че всъщност, макар и първите седмици да са трудни, те са изключително важни и че с наша помощ те въобще не са толкова страшни. Първо, след целият този разговор, не се отчаивайте. Изобщо не. Точно обратното. Точно този разговор цели да ви подготви, отново опираме до очакванията, и те трябва да бъдат изключително реалистични. Ако можете да не си поставяте очаквания, идеално. Тогава, всъщност, всяко нещо, което се случва, за вас ще бъде супер победа. Защото когато нямате очаквания, всъщност, каквото и да се случи, то ще бъде супер! Неочаквано. Днеска не сме имали нито един инцидент, защото всъщност, ако направим една статистика, която ние никога не сме, но статистически огромен процент от кучетата ни всъщност нямат проблем с това да задържат физиологичните си нужди и изключително малък процент от кучетата, дори на много млада възраст, всъщност имат инциденти вкъщи. Или дори да имат, те са единични много в първите са ни случаи в първите 24. Много рядко се е случвало в първите 48 часа и то са кучета, които са отишли да живеят в центъра на града, в много шумна обстановка. Тоест, когато обстановка, ще знаеш, че ние по закон приютите трябва да сме в извънградска среда. Тоест, тези инциденти са се случили, когато кучето отива да живее в центъра на града, в много шумна обстановка и това е приключвало след ден 3 кучето да се изпуска вкъщи. Да, което е всъщност изключително впечатляващо, имайки предвид условията, в които живеят кучетата. Така че не се отчаивайте. Този разговор има за цел просто да ви подготви. Нищо повече. Със сигурност, пак, търпение. Най-важната дума. Търпение. Да осигурите на кучето една рутина, т.е. то да знае какво да очаква. Кучетата обичат да знаят какво да очакват. Тоест, сутрин ставаме, имаме си закуската, разходката, игра. Без значение какъв ви е графика. Абсолютно кучетата обичат предвидимостта. Те обичат да знаят какво да очакват. Така че една rutина, първите седмици, месеци, според зависи как кучето ви се адаптира, забравете за седни, легни, трикове. Просто дайте време на това куче да свикне с цялата обстановка. Ако кучето ви е супер адаптивно и след втората седмица виждате, че то е готово с наша помощ заедно, дефинираме какво означава това, тогава окей. Но истината е, че масово кучетата нямат нужда от това точно в тези ранни стъпки. След обучението следва дайте си ценно, качествено време. Тоест, прекарвайте страхотни разходки, играйте игри, играйте пъзли, седете на дивана, дайте на кучето възможност то само да дойде при вас. Дори наистина първите седмици не се завирайте вие постоянно при него. Точно обратното. Оставете го. Ако има нужда да се скрие в стаята, дайте му това пространство. Ако той иска, то само ще дойде при вас. Оставете го да ви следва. Ако не ви пречи, пуснете го докато се къпете. Наистина, дайте му възможност то. Кучетата са изключително детайлни и наистина са много впечатляващи животни. Просто му дайте възможност то да свикне с вашия начин на живот и да се впише във вашето ежедневие. Защото това е неговия начин да опознае вас. Общо взето, мисля, че покрихме една огромна част от... Това е много обширна тема, за което и пак ще засягаме, защото е много важна. Но това, което ти каза основно е търпение. Аз също бих добавила това да му давате позитивни experiences, преживявания. Тоест, каквото и да правите, да се опитате то да е позитивно. Да не го претоварвате. Да не сега отиваме до кучешкия парк. Сега отново говорихме за това. Просто
време и пространство за това куче е основното, от което има нужда. Вашата подкрепа, да го уверите, че вие сте там, окей, нищо, кой знае какво. Сега си оплашен, няма проблеми, прибираме се вкъщи, там вкъщи е твоето безопасно място, твоя замък в момента, ти искаш да си там, супер, окей. След 3-4 седмици кучето само ще ви покаже кога е готово да прогресира. Така че просто следвайте кучето си. Да, и както казва моята майка, утре ще бъде по-добър ден. Абсолютно е така. И то наистина е така, защото и част от процеса е да вървим 3 стъпки напред и една назад. Тоест ще има моменти, в които ако кучето ви го е страх от фойерверки, да се справя страхотно месеци наред и изведнъж да се случи нещо, букукчийски камион, за следващите няколко дни може би ще е малко по-плахо, но това е процес. Това е след осиновяването, след като кучето влезе в дома, това е един процес на адаптация и той отнема време. Това е истината и няма как да от стъпка 1 да отидете на стъпка 5. Да. Тогава вие имате една несигурна основа, което не е това, което никой от нас не иска това. Всъщност точно обратното. Ти искаш да поставиш едни абсолютно солидни основи на отношенията си с кучето ти и не можеш да престъпиш през няколко стъпки. Точно така. Марти, много ти благодаря за разговора. Винаги е безкрайно удоволствие. И както сама каза, темата е много обширна, но много се радвам, че я започнахме. Със сигурност ще продължаваме да я развиваме, защото много ми се иска. Тя много липсва като присъствие, според мен, в България. Да. И много ми се иска да продължаваме да я развиваме, за да може хората да се научат да започнат да разбират кучетата си и да променят отношението си към тях, да започне отношението към кучетата да бъде истинско и, както ти казваш, да бъде на база партньорство, а не на база имам си друг предмет вкъщи, който просто се оказва, че е жив на 4 крака. Слава Богу, живеем наистина в време, в което имаме достъп до толкова много. Трудното е да отсеем всъщност качествената информация, което, слава Богу, с теб в това пространство имаме за цел да споделяме качествена информация. Но наистина живеем във време, в което хората нямат оправдание за това да не покриват определени изисквания и да бъдат хуманни към животните си, защото наистина сме заляти с информация. Абсолютно. Така че бъдете отговорни. Мили приятели, това беше всичко за нас. Абсолютно. Не вярвам, а съм абсолютно сигурна, че информацията, която споделихме днес с вас, беше наистина ценна. И днес ще завърша с това. Бъдете наистина хуманни с своите домашни любимци. Оставяйте на кучето си да бъде преди всичко куче. Бъдете търпеливи, проявявайте разбиране към кучето си. Защо? Защото всяко куче е от значение. Чао и до скоро!